Пазарджик е един от градовете, в които ще се отбележат тържествено 70 години българска художествена гимнастика. Причината, разбира се, е активното участие на областния град в историята на тези 7 десетилетия. Пазарджишката школа е изключителна и от тук са тръгнали страшно много талантливи гимнастички. Виждате, че някои от тях, като Диляна Георгиева, нали, тя е от първата вълна, златни момичета, световна шампионка, два пъти европейска шампионка, нали, след това аз с успехите с ансамбъла. В момента имаме две момиченца, които също са в национален отбор там. Тоест, има Пазарджишката школа ражда добри гимнастички. Стискаме палци на Дари и на Цвета Йоана. Едната ще е в ансамбъл, другата ще се бори в индивидуалното, но в крайна сметка и двете дисциплини са олимпийски, така че ще стискаме палци. Всъщност те са вече нашите наследнички, но определено моята мечта е те да задминат моите успехи и наистина ние вече се гордеем с тях, но има още какво да покажат. Ренета Камберова е един от героите на книгата „Обръчите на Венера“ с автор емблематичната спортна журналистка Вера Маринова. Пред пазарджишката аудитория книгата ще бъде представена в четвъртък вечер. Факта, че аз присъствам в нейната книга, за мен е достатъчен повод за гордост. В специалната вечер на художествената гимнастика ще присъстват председателя на Българската федерация по художествена гимнастика Иляна Раева, легендарната и първа трикратна световна шампионка Мария Гигова и още любимки от няколко поколения златни момичета на България. По време на събитието ще бъде излъчен и филма „Златния път на нежността“, който проследява историята и успехите на красивия спорт у нас през погледа на Вера Маринова. Любимката на няколко поколения почитатели журналистка ще раздава автографи и снимки.